Я! Загубих 200 лева, който ги намери подарък 5 литра масло Венло. Охо! Ама аз имам 200 лева, бе! Здравейте! Здравейте! Намерих ви паричките, където сте ги загубили. Казахте 200 лева. Дай на човека маслото. Ето за Благодаря. 200 лева, нали всичко това? Да, здраве! Венло, Здраве! човек, леле, супер! Чао! Чао, чао! Загубих 200 лева, който ги намери, подарък 5 литра масло Вено. Готово! Здравейте! Здравейте, аз за наградата. Мерих парите. Да. Ама ние загубихме 200 лева, не 100 евро. Нищо. Давай маслото, че... Вено. Най-доброто. Загубих 200 лева, който ги намери, подарък 5 литра масло Вено. Здравейте! Здравейте. Искам да ви дам са 200 лева. Благодаря. Сега ще ви дам маслото. Заповядайте, здраве да се го ползвате. Днеска маслото е 120 лева, а ние... Трима човека по 200 лева, това по-голяма банка. Какво правиш тук ти? Кандидат! И ти искаш масло? Да.